Какво прави българската икономика една от най-бързо растящите в Европа? Ти ли се възползва от този ръст или само наблюдаваш отстрани? Днес ще говорим за последните данни за икономическия растеж на България и какво означава това за обикновените инвеститори като теб. През 2025 година българската икономика отбеляза ръст от 3,1% според предварителните данни на НСИ. Това е малко по-бавно от предходната година, но все пак поставя страната ни на шесто място по ръст в ЕС. За сравнение, темпът е двойно по-висок от общия за Съюза. Основният двигател на този растеж е силното потребление, което беше подхранено и от политиката на държавата. За съжаление, производството не се представя толкова добре. Какво означава това за теб като инвеститор? Първо, трябва да обърнеш внимание на сектора на потребление. Компаниите, които се занимават с търговия на дребно, хотелиерство и други услуги, свързани с вътрешното потребление, могат да бъдат добър избор. От друга страна, трябва да си внимателен с инвестициите в производствени компании, поне докато не видим подобрение в тази област. Ако искаш да бъдеш в течение с последните новини и анализи за инвестиции и финанси, абонирай се за канала ни и включи звънеца за уведомления. Сподели мнението си в коментарите, очакваме ги.